Тъмно се прибира в дома си, към баща си бързо хвърля злобни погледка се по телето. Старо гано на щайга пак се е набил, майка му и сестра му пак до сино е пребил. Още от вратата бащата започва скандала, най-проблемното семейство тука в квартала. Това се случва всяка вечер, трябва да е свикнал вече, понякога се стига даже по-далече. Писна му отдавна да живее все така, някъде към 2 вече. Късно през нощта е свечен, даже от вълнение от носа му кръв потече. Кока херца, инфенти, сделки, легенди, заредени с пистолети. Хич не съжалява днес, че влиза в мръсната игра. По-добре да гази в кал, вместо в война.